Звездите на Party Place Exit. Ние сме като горски цветя, ние сме огън, дъжд и земя, ние сме на живот красота, носим любов по света. Здравейте! Ние сме Винетка и Минетка. Седим на улицата, защото шефа така каза. А пак и трябва да има и винетки, и колежката седи, защото иска да прави минетки. Ние двете сме жици на любовта. Абе мен ако питаш направо сме си курви, ама айде. Ама Винетке, аз още от вчера исках да ти питам нещо. Кажи ми, моля те, защо си плакала? Познавам те добре, така не си била. Ами плаках, защото вчера правих секса с извърщения. Какъв е този секс с извърщения? Ами е такъв. Дават ти 200 евро и бътай после табят, докато им върнеш парите. Ох, Винетке, зарад пари го правим той, За какво са ни всичките тези пари? Що приятели нямате вече? За какво са ни всичките тези пари? Щом съня подминава ни вечер? Как за какво, ма? Нали сега ще доди шефа процента да иска? Олеле, майко, идва! Harris, R&B, hip-hop music, Wild West, #1 club forever. Мъжки, не ме гледай. Ти знаеш ли как ме викат на мене? Аз съм 50%. 50 ме викат, защото съм Филю, а пак процента, защото малък процент давам. Аз пристигам с моята черна лимузина, зелен съм бачкал половин година. Какво правите, бе, кучки? Ами шефе, мене ма и баха, и ма биха, и после не ми платиха. Много си проста, ма, путко. Що ни натисна паник бутона? Ами, защото вряха ми го в газа и той там остана. Ама, че си... Тъпа овца! Била си и оставаш и така. Тръгвай сега да ти извадя паник бутона на тебе, а ти, Минетке, оставаш тук да работиш. Сега свирихте, елате малко аз да ви посвира. Цепката, на полата цепката. Кой ще скача летвата, без да цепне цепката? Добър вечер. Може ли за минутка? Хей, малката, с теб ще правя свалката. Тили с мустак, като котара. Хей, Прощавайте, бихте ли си казали тарифата? 5 лева свирката, 10 ебанито, 15 лева секса. Виж сега, аз съм малко извратен и бих искал да те излижа. Какво ще кажеш, а? Казала съм ти, казала, че за нищо не бих ти отказала. Стига сме си приказвали, сваля дрехите бързо, мразя ги. Яко! 3 пъти юсо, леле, майко, жундрата ми изяди. Сега време да плащаш обаче. Не стига, че те лизах, ами ще плащам. Я въз от тук, ма, шундо. Ах, ма боже, жива да не бях, ама жива съм. Сега ще видиш ти къде ми паник бутона. Фило! Какво става тук, ма, Минето? За какво натискаш бутона? Ами, точно така правихме работата, сега не ще да плаща. Науца прави. Не искаш да плащаш ли, бе, Юрдек? Кой си ти, че няма да плащаш на моите момичето, бе? А?
Сега ще ти ебавам в газа, ще ти пръсна газа, звездообразен ще го направя. Сваляй гащите да ти скъсвам до парката сега. Ама чакайте ме, моля ви се, аз нищо не съм правил, аз само... Сваляй гащите, ще ти пръсна главата, бе! Как боли, Боже прости, какво ти направи, какво ти направи. Ах, и ти маминето, заради тебе само проблем си създавам. Не ни обвиняваш, че не си щастлив. Пак и ще говорим кой е прав и кой е крив. Ади млъкничи, по телефона ма търсят, стига си ми вила тук на ушите. Ало, да, здрасти. Разбрах, че си от Хасково, кажи сега. Какво? Педераст трябва? Няма проблеми, тук има един, сега ще го уредим. Аре, тръгвай си от мене, тръгвай ти ма, кучко, аре ще ви са не види на панаира. Има ни защо тарак ти го говоря.